Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Не се вижда, но последният ми TikTok вече има 99 900, което значи, че точно утре ще кача нов. Така че който не ме последва в TikTok може да отиде и да го направи и да очаква с нетърпение новото видео. Също така и в Instagram сме заседнали и едва мърдаме, направо ми е тъжно. Тук сме с бясна скорост, а там седим и седим и седим. Така че отидете и ме последвайте там. И разбира се, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. А сега, да започваме. Белачка за краставици. Ужас. Това е гнусно. Вземаш си я и правиш. Айде, готово. Как майка ми готви. И сега другият е така от 3 метра разстояние, нали, да не му пръсне. Я да видим. Точно така. Леле. Тъпите въпроси. Това само за колегата ми задава по-тъпи въпроси от жена ми, казвам. Значи рови ми в устата с 5 машинки едновременно ми е бръкнала. Че гърта нещо вътре, че кажа, че съм глътнал тракийско съкровище. Леле! Една рови, аз... И нищо не намира. Ма какво боли ли? Викам, става интересно, какво път е наведена тази мисъл? Просто се упражнявам за вокалист на дед метал група. Нали? Ей. Или и ти в детската градина, същата работа. Отивам да вземем сина. Викам, ще доведете ли Жорко? Вие баща му ли сте? Ами... Викам, не, аз съм баба му. Тяло му е пластичен хирург и си прави етапи с мен, докато спя. Нали? Уникално тъпи въпроси. Как гледа? Тъпите въпроси, казвам ви, са навсякъде. И в градския транспорт. Подавам си билетчето на госпожата до мене, но она вика да го продупчам. Не, гледай го. Не, моля го подържиш малко в устата, се размекне. Може си го дъвче по-лесно после. Отивам на вратата, застанал съм и нека зад мене, ще слизате ли? Викам, не, аз се изкачвам, приятели. Навсякъде тъпи въпроси, бе. И то колкото искаш. И в туалетната. Там под кой? Следа си аз, нали? Тако? Такова. И нека отвън, като почне да напълна, напълна, накрая чука, пита, вика, има ли некой? Викам, не, бе, няма никой, влизай, сядай. Ама къде ще седне? Като казах туалетната, се сетих, че не ми свърши една работа. Сега не ме питате каква, моля ви се. Ай! Чао! 6.00 в дискотеката. Се оглеждам... Празно. И съм в средата на едно огромно блато. Пълно са жаби. Дебели. Тлъсти. Олеле! Ето защо никога не трябва да отговаряте на непознати в Tinder, част 1. Да видим. Момче на име Дилан отскоро използва Tinder. Един ден се съвпада в приложението с момиче на име Сара. В приложението тя пише, че е на 19 години от същия град. Да. В профила ѝ има 4 снимки, 3 от които тя позира сама в задния двор на къщата ѝ. А се оказва съвсем друг човек. Езеро. Дилан споделя, че момичето изглежда привлекателно, поне по неговите стандарти. По някое време вече се стига до предложение за реална среща. Оговарят се час и когато тя е близо до тях, просто да му напише съобщение и той да слезе да я посрещне. Да видим. Когато вече е близо, тя му изпраща съобщение да слезе да я посрещне. Там няма жена обаче. Той слиза, запознават се вече официално и тръгват да се качват нагоре по стълбите до неговата стая. Първото впечатление за нея е, че е била доста странна. Отговорите ѝ са били кратки, смехът ѝ също е бил странен. Психопатка! Повечето от нас бихме си помислили, че момичето просто е срамежливо за първа среща, нали така? Ето това е част първа. Не ми зарежда профила. Сара продължава да се държи странно и Дилан иска вече тя да напусне дома му. Нарочно пуска телевизора си и се прави, че го гледа, за да избегне погледа й. Дилан иска това всичко да приключи и започва да я лъже, че има работа за утре сутринта и че трябва да си ляга рано. Но изглежда, че Сара изобщо не иска да го напуска. Остава там завинаги. Да я накара да излязат от стаята и да слязат на първия етаж. След това той изпраща и си мисли, че всичко е приключило, но те първа започва. И утре сутринта го чака. Тя отива, той получава съобщение в Tinder от нея. Сигурен ли си, че трябваше да си лягаш? Той вече се уверява, че тя наистина е луда, оставя си телефона и си ляга.
Един час по-късно, след като се е събудил, започва да търси телефона си. Накрая го открива на най-необичайното място за него. Намира го отгоре на пералнята. А! След като взема телефона си, вижда, че има куп нови съобщения от някакъв случайен номер. Отваря съобщенията и вижда две снимки, на които някой го е снимал как спи през нощта. Над първата снимка е имало текст: добра работа, като ме блокира. А втората пише: заключи си вратата следващия път. После Дилан разбира, че всъщност предната вечер наистина е забравил да заключи вратата. Имало е голяма вероятност тя отново да се е върнала и да се е скрила на първия етаж, докато той заспи. Веднага след съобщенията той отива в полицията, за да може евентуално Сара да бъде арестувана. Дава телефона си за отпечатъци, но единствените отпечатъци, които намират, са на самия него. Оттам му казва, че единственото нещо, което могат да направят, е да издадат ограничителна заповед, с която тя да не го приближава на минимум 150 метра. Ехе, добре. Неговата среща с нея приключва. Това е крипи много. Ами, искам да поздравя ти, ти е могила. Да. И ти ли си момичето така леко облечено? Аз съм, да. А, ще свърша на тебе. Ами, искам да... Чудеше се дали да я хване срам или да се отврати на това. Как мъжете подреждат, как жените подреждат. Нека позная, това са мъжете. Аз подреждам по същия начин. Сега така. Така. Да, точно тъй, всичко е наред. Ужас! Айде сега, гардероба ми е така. Обаче, когато става дума за легло или за нещо друго, да си прибирам юргани и такива неща. Опаля! 100% на всеки един от вас, баба му е казала. Така е като легеш. Да. А, така, да. Може би сте го чували. Гледайте. Разбира се. Мите, какво правиш, бабо? Нищо, бабо. Пиша си с едно момиче, ама си мисля, че тя не ме харесва. Така е, бабо, като не едеш. А, така. Нищо, че няма нищо общо. Мите, да не си измърен, бабо? Да, бабо, тък му се връщам от фитнес. Така е, като не едеш. Ама как го казва смешно. Мите, гладен да си. Не, бабо, не съм гладен, благодаря. Така е, като не едеш. Брейнлак. Заспива. Мики, да не ти се спи. Да, бабо, малко. Така е като не едеш. А, не. 100% бабо е всеки по-забавно от него. Мане, би ли махнал телефона да ми отговориш на един въпрос? Добре, госпожо, слушам ви. Кой е бил Александър Велики? Александър Велики е бил цар на антично царство Македония. Само това е достатъчно внимание, пишете шестица. В първи клас няма такива въпроси. И в осми клас. Ей, Ицо Пирона! Кажете, госпожо, какво ста? Кой е бил Александър Велики? Кажи ми, Ицо. Аха. Аз да го знам този. Ако познаваш, ще да го изуча пред целия клас за сега. Нали? Фокусирай се върху ученето си, момче, иначе ще останеш на изпите. Да се фокусирам върху ученето си ли? Добре. Кои са Иван, Росен и Спреско? Да видим. Аз пък откъде да знам? Еми... Ами, фокусирайте се върху дъщеря си. Това беше добро. Оле-ле. Най-накрая днеска... Малко почивка. Децата ви спах, сготвих, изчистих, избърсах прах, всичко на малко. Си починах. Почивка. Йоане, какво си мислиш, че правиш, бе? Ставай веднага да накраниш кучето. Цял ден лежиш, нищо не правиш. Ставай, ставай. Ставай веднага! Какво прави тази? О, не, аз съм защитен от порождение, сега е черна кожа. Да. Аз пък съм защитен от природата, на изчезване съм. 10 години никакъв алкохол не взема. Дали? А ви? Всеки ден пия сутрин и обед. Аз и вечер. Аз и вечер. Пий ми се. Хубаво ми става като си пийна. Ами не смятате ли, че това ще пречи на семейния бюджет да давате пари за алкохол? Не. Парите за алкохол ги давам на един път. Правя се ракия с винцето, като си взема грозито и... И това? Цяло 60 кг ракия. Ехе! И ще пия. Ще пия, човек. Аз съм същия. Ама и вечер. Тези, които ги давате за алкохол, не може ли да ги давате за семейство? Моя алкохол по-ефтин от кафето. Кафето е по-скъп. Моя алкохол е по-ефтин ракията, отколкото кафето. Какъв алкохол пи? Така. Каквото сваря всичкото го пие. Що ме муфта? Благодаря. Ами аз си правя ракия, правя вино и не пия. Защо? Защото взимам 855 лева пенсия и не ми стига.
А, така. не пия. Жената пие, ама аз не пия. Аха! И съм Личко, докторката ми вика, бай Желязко, много си здрав. Ей, а пък 30 години съм работил в каучковата фабрика, 20 чувала днеска на ден сажди, аз трябва да ги сложа в каучка. Малко не разбрах какво каза. И като в клозета и като пръднах, стената я направих черна. А! 10 години никакъв алкохол. Обаче го разбрах. Момчето, което яде най-лютата чушка на земята. Всичко е точно! Сега според мен ще включи рязко мотопетката. То получава гърч май. Повръща! Ужас! Аз не докосвам люто по принцип. Защото имам проблеми с корема, ама това пичен е нормален. Боже, моля ти се, нека да спре да диша в момента, в който започна да си говори с друга жена. Единственото нещо, което привличам, са парцалчовци. Боже, ако съм роден за сводник, просто ми го кажи. Никога не капи ръката, която е бъркала в тебе. Или там, каквото му викаха. Парцалчовци каза, че съм бил доста токсичен. Абе, не знам, аз се сметам за доста екзотичен. Не харесвам децата, точно за това и ги гълтам. Само аз ли се съгласявам с хората, просто за да спрат да ми говорят. Знаете ли защо във филма Титаник първо евакуираха всички жени и деца? Ами за да могат мъжете да помислят за решението на проблема на спокойствие. Твърдо се реших да забравя миналото. Затова ако дължа на някои пари, съжалявам. Осъзнаваш, че си наистина необвързан, когато се напиеш и няма на кой да пишеш, бате. Искам да се напиша на всички. Тя тук що каза да. На въпроса дали си има приятел, бате. Когато на сатаната не му се занимава с тебе, просто ти праща ниска жена в живота ти, брат. Ти пляги, от мъжа трябва да лъха на бъдеще, а не на мърша. Проблемите с доверието ми започнаха тогава, когато майка ми каза, ела, няма да те бия. Просто не си единственото момче, с което си пише, брат. Ама тук в началото как се направи с тия джуки е топ. Как си, бе, наборе? А, да га, бате, Бойко, как си, бе, наборе? Жив и здрав да си ми. Как се казваш? Ангел. Ангел е американската посланичка. Здравейте. Дойде да те види как караш трак. Да, със сигурност. Специално за него е дошла. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции. Не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!